Първо място много благодаря на всички отбори, че са тук. Надявам се събитието да е приятно както за вас, така и за телевизорите, така и за нас. Няма да говорим много, за да не ви бавя, защото предполагам ви искате да започнете да играете. Ще започнем с представянето на отборите един по един, но преди това искам да изкажа благодарности към Спортен бар Академията, към спортните и хората, които ни подкрепиха в начинаците, от басейбъл, както и Сдружение Култура. Искам да благодаря на екипа, който ще се грижи за това нещата да са добре. Ще ги поканя да ги видите тук. Моля Стас да дойде при мен. Ако сте аплодисменти, ще е супер, ако успеете да играете, да ги видите. Сега ще започнем с представянето на самите отбори. Нека да заповяда отбор номер 1 Ignite Vision, Арсен Милков, Станислав Петров, Сметан Петров и Диана Сасиев. Както и техният треньор Станислав Найденов. Тяхното мото е, всяко скоро бомба, всяка града, всеко свършва в рекорите. Очакването от турнирите е световен мир и просперитет. Аплодисменти! Благодаря ви. Сега на трибуната нека да стоят отбор номер 2 Сиксърс. Това долу и преден в България. Това са Николай Сотиров, Стамен Териколков, Емил Кириков, Павел Пенчев, треньор Стамен Териколков. Тяхното мото е Speak the All и очакването им е да спечели. Аплодисменти! И валетно отбор номер 3, това е отбора на Upload Technology, Елкоче на Чок-Чок. Виктор Владов, Емил Ганчев, Стоян Еленко, Николай Монар, треньора Виктор Владов. Мотото, изпълнете името, очакваме от турнира да има безплатна бира за публиката. Аплодисменти за тях. Благодаря ви. И валетно отбор номер 4, Империя Мобайл. Има Тихомир Томов, Мони Дълчев, Виктор Великов и Ян Илиев. Аплодисменти за тях. Тяхното мото е от 5 на 0 отзад каквото стане. Очакването им от турнира да се забавляваме, като се върнем с някакъв друг метал, ще е още по-добре. Аплодисменти за тях. Продължаваме с отбор номер 5, отборът Team Team. Първият отбор с женски представител. Аплодисменти за тях. Веселин Йонев, Ангел Стоянов, Васил Симонов, треньор Валентин Симонов. Мотото ни We play French style, очакваме от турнира. Съдете смени, French style е по-добро. Продължаваме с отбор номер 6, който ще излезе с един представител по тежката после. Това е Джавелин, Кравар и Кравара. Английски много по-хубаво, това което съм знал. Това е Рокси, той играе там на принцип. Мога да има топче и въртите, очакване първо място. Аплодисменти с тях и за него. И валетно отбор с най-прекрасното име, Кърти Чисти Флота, много Ангелиния Мобил Петров, Миталиния Благой Вангелов. Треньор Ангел. Тяхното мото е Татьяна работа и тяхната работа, очакването турнира
класиране на първо място. Нека скара побяда отбор Артея. Деян Николов, Кирил Атанасов, Николай Атанасов и Христо Аврамов. Треньор Таня Петрова. Тяхното мото е "We play, we win". Очакването им е слабо. Много силите. Благодаря ви. Изборецки на отбора, който има отдалече, отборът от Варна, на първо най-слушат толкова тази, аплодисменти за тях. Ето ли тяхното София. Състезатели Адриан Николов, Пламен Павлиоков, Росен Димов, Николай Терзиев. Треньор Адриан. Тяхното мото е "Our world is our metal". Отборът е Силва Игра. Аплодисменти за тях. Отбор 11, това е отбор Атака България. Аплодисменти. Милен Йосиф Киров, Израел Селчев, Ангел Радоев, Модото им, отзад Теначо, отпред Батеначо. Очакваме турнира, да играем здраво, да играем здраво, да играем здраво с победа. Аплодисменти. Треньор Николай. Модото им е "На маса е толкова. Очакваме на турнира да се забавляваме печели". Има решение на отбор 13, фаталния отбор на DFR Black Lemon. Аплодисменти. Това са Василко Самилов, Димитър Димитров, Здравко Йонов, Александър Димитров, треньор Василов. Модото им е Go Lemon, очакването им е Black Fun. Представяме отбора на Естемил Кримти, Мито Мито, Илина Танасова, Станислава Танасова, Александър Жей. Тяхното мото е "Най-добрите на маса, дори в футбола". Очакването в турнира е "Not to win". Нека сега предпоследния отбор, това е отборът Еко и Еко Антакте. Аплодисменти за тях. Те са силнодейски представител. Това Пламен Пешев, Димитър Николаев, Сотимита Григор Шимов. Треньор Пламен. Модото е да ви покажем по-нови идеи. Очакването за треньор Еко. И последният записал се, последния изтеглен и последния в списъка на отборен отбор. Това е отбора Аткраш на Аткеш. Деян Матеилов, Стефан Ловев, Алтин Пирси и Ангел Генчев. Треньор Деян. Модото е "Не бъде окраши". Очакваме турнира е да ви покажем мак и първината. Много благодаря на всички участници. Започва мачовете точно в 11, както е по план програма. Очакваме да се направи разпределението в мачовете с отборите в вашата група и да промените състезанията на другите отбори. Има важен
Топчетата за игра са два вида. Стандартните топчета, които са приети добре от приемното ръководство, са раздадени на всеки един от вашите капитани. Тъй като официалните топчета, които се използват за професионална игра, които са създадени, в случай, че и двамата капитани съответно отборите, които представляват са съгласни, може да играете и професионално официално признато топче. Така че това може да се разбирате след всяка среща. Топчетата са за лични признати. Пожелавам ви успех и ако може да дойдете всички да пробваме да направим една снимка, ще е супер. Благодаря ви.